Здравейте! Предлагаме на вашето внимание един чудесен джип, пикап, камион, всичко в едно. Нов нос, Mazda B2500, дубъл кабина с хубава карусерия, с запазен товарен отсек, с теглич. Джипа е 2500 Mazda B, турбодизел, с хубави гуми, работещ 4x4 отлично, скорости, мотор, ходова част, всичко е тип-топ. L пакет, регулиране на фаровете, огледала, блокаж, климатик, аудио, бързи, бавни скорости на 4x4. Хубав и надежден джип, пак почитам. Всичко е тип-топ. Това е за повече инфо относно този джип на посочения телефон. Желая хубав успешен ден от автокъща Auto Active.